Всичко е зелено. Пол. Здравейте, русалки! Как сте, русалки? Хайде! Ето е русалката. Искаш още веднъж да те снимам, как скачаш? Айде. Добре. Да, добре. Айде, качвай се и ще снимам. Добре, приготви се. Аз ще ти го държа, Дюшек. Ето, готов си. Спокойно. Държат ти го точно. Браво! Жаби! Жаби! Айде сега, Майя! Оп! Назаде! Ще ви издържи, разбира се. Дали щяло да ги издържи? Оп. Нагласи се, спокойно. Ще скачаш ли? Добре. Жабо, айде малко навънка. Съвсем малко. Чули? Малко да почистиме носа и малко почиваш и пак излиза. Пак излиза. Да. Става ли? Ето ги другите две русалки. Бум, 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 бум. Добре. Добре. Излизаме. Да, трябва. Колкото и да не ти харесва заради мама, да. Мама е гадна.